Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, скъпи сънародници, за мен е истинско удоволствие от името на Посолството на Република България в Австрия да ви приветствам с добре дошли на днешния кариерен форум, организиран от платформата Bulgarian Wants You. И бих искала да изкажа своята благодарност към организаторите, към всички гости, гост-лектори, фирми, представители на институции, на всички заинтересовани, които днес присъстват тук. Българската общност в Австрия по официална статистика към началото на тази година наброява малко под 40 000 души. С средна възраст малко под 34 години. При средна възраст за населението на Австрия с 10 години повече. На този фон българската общност в Австрия е една от най-добре организираните български общности с цели 19 структури, различни по характер. Църковна община, български училища, 6 със своите филиали навсякъде в Австрия, 9 на брой, български медии, културни, просветни организации, самодейни състави. Всички те имат особена роля, която е много по-широка и надхвърля заявената, а именно те да бъдат дом, в който всеки се чувства свой и да бъдат мост към родината. Самия факт на съществуването на всички тези организации не само е проявление на една осъзната потребност, подплатена и с сериозна ангажираност, да бъде запазен българския дух, език, култура и традиции, но и е доказателство за това, че връзката с родината е жива. Виена неведнъж е била дом на кариерни изложения. Всички те са имали за цел да предоставят на нашите сънародници информация за възможностите за реализация в България, да предоставят актуална информация за развитията в страната. Всеки от нас може да бъде полезен, независимо от това къде се намира по света, и да бъде успешен навсякъде по света. Но България те иска е и кауза. И отвъд практическата информация, която вие днес ще имате възможност да получите, бих искала да подчертая именно ролята на тази кауза. Да бъдем обединени и да даваме своя принос за развитието на страната ни, независимо от това къде сме. Радвам се да споделя с вас, че днес представители на посолството също са тук, служба търговско-икономически въпроси и служба трудови и социални въпроси със своите представители е на ваше разположение. Благодаря още веднъж на всички вас, че сте тук и желая успех. Благодаря.